Ще ви разкажем една история, която ви показахме още преди време. История за едно знаме от черни вид, за което местните твърдят, че е автентично. Ще успеем ли да спасим забравеното знаме на Бенковски и как един професор установи автентичността му? Поканихме професор доктор Пламен Митев, историк и преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски, да направи тази проверка. Йордан Димитров разказва повече. Знамето на Бенковски от черни вид скоро ще стане нарицателно. Въпреки репортажите ни за него, обаче, все още никоя държавна институция не е проявила интерес към светинята. Още по-малко се е погрижила за реставрацията й. Преди време случайно разбрахме, че бай Марин от черни вид съхранява реликвата в къщата си, за да не я откраднат от местната музейна сбирка. Докато била сред експонатите й, стояла зад вратата. Колко и символично историята на България стои зад вратата на музея. И го съхранява дядо Марин. Да. Съхранява го дядо Марин. Това е, братко. А ти, бай Марин, го държи зади вратата. След втория ни репортаж от черни вид, знамето вече не е в къщата на бай Марин, а е заключено в каса в кметството на селото. Силен интерес към светинята прояви професор Пламен Митев. Заведохме го да се срещне с бай Марин. Той му разказа как знамето било намерено в хралупа в гората над селото. Там го скрили въстанниците начело с Бенковски. По това време били поели погибелния път към Рибарица. Малко след като войводата бил убит, знамето е намерено от овчария, след това близо 140 години се пази от местните хора. Време беше професор Митев да види светинята и да потвърди автентичността й. Възможна ли беше изненада? Имате ли нужда от светлина навън да победите? Не, няма значение. Нека да излезем навън за... Виж, къде ще ти е по-хубав кадър. Няма спор. Автентично си е. Истинско знаме. Да. Какво е усещането, когато го държите в ръцете си? Свещенодействие. Когато знаеш, че това знаме е било развявано над главите на бунтовниците в името на българската свобода, човек може само да изпитва едно преклонение към техния подвиг и саможертва. Ама и вашия глас така се смекчи леко. Няма начин. Когато човек изпитва такава емоционална тръпка, която се докосва до подобна реликва, нормално е човек да се вълнува. Не всеки ден и вие държите подобни реликви в ръцете си, нали? Абсолютно. Абсолютно сте прав за това. Така че, наистина, аз бих ви посъветвал да потърсите съдействието на компетентни специалисти, които могат да ви помогнат за неговата консервация по такъв начин, че да не се унищожи с времето. Защото това е материя, която много лесно е податлива на отпечатъка на времето. Ето, тези дупчици, които вече са се образували, изискват наистина да се направи една реставрация, за да може да се съхрани, защото това след 20, 30 или 50 години ще бъде унищожено. Вижте как материята постепенно се разяжда и задължително при една добра реставрация всичко това може да бъде направено по такъв начин, че повече да няма опасност да се поврежда това знаме. За да се съхрани за бъдните поколения. Каква е ценността на това знаме? Нека да го кажем, безценно ли е то за българска история? Да. Ако за едни румънци, или сърби, или гърци това знаме ще бъде едно знаме, за нас това е светиня. Светиня, защото тя е символ на стремежа към свобода, на саможертвата, на готовността да паднеш в битка, за да защитиш правото си да живееш свободно. Така че едва ли ще има българин, който ще погледне без да му трепне нещо в сърцето и в душата
връщайки се назад в годините преди 140 лета, за да си спомним подвига на априлските ни герои. Така че наистина браво на патриотите от черни вид, които са съхранили това знаме. Те наистина са направили нещо истинско. Сега е заключено в кметството, за което благодарим, че са му осигурили охрана истинска. Възможностите за помощ са поне две. Едната възможност е да се обърнем за съдействие към Военно-историческия музей, Националния военно-исторически музей, където има добри специалисти и те могат да се погрижат, както се грижат в Националния военно-исторически музей. Има още две такива знамена, които се съхраняват. Те също са били изработени за нуждите на Панагюрски революционен окръг и по поръка на Бенковски. Общо 12 знамена са изработени и две от тях се съхраняват тъкмо в Националния военно-исторически музей. Другата институция, която би могла да помогне, е Националния исторически музей, където също имат добри консерватори. Може да се направи нужното, за да се запази за бъдните поколения. А за да не убиваме духа на Чернивид, защото наистина тук местните са направили истинско геройство, толкова десетилетия го съхраняват, то може би трябва да остане тук със сигурност. Най-добре би било да се запази тук. Но дали имаме силите да им помогнем, техният музей да е такъв, че да съответства на ценността на това знаме, да има необходимата сигурност, необходимите условия за съхранение. Ако има държава, би трябвало да можем да й помогнем, нали така? Би трябвало държавните институции да окажат нужната помощ, въпреки че ще има някои законодателни пречки, доколкото закона за културното наследство изисква определени условия за поддържане на подобен тип музейни сбирки. И пак да обобщим, то е безценно, нали така? Абсолютно. Едва ли ще има българин, който може да оспори безценния характер на това знаме. То е истинска реликва. Нашите предци са създавали история, борейки се за свобода. Днес нашата отговорност е да запазим тази история. И така ще пазим и свободата. Няма как да остане човек безразличен, когато вижда тази реликва. Няма как и да не помогнем тя да бъде съхранена. Ако не го направим, ще бъдем недостойни. Към момента от тези 12 знамена, които са били предвидени за Панагюрски окръг, ние знаем общо 6. Две от тях се падат в Националния военно-исторически музей, едно в Коприщица, едно в Панагюрище, това в Черни вид и в Тетевен. Знаем със сигурност, че те са изработени с участието не само на Райна Поп-Георгиева, но и на други млади панагюрски девойки, които са ангажирани в подготовката на въстанието. Трябва да направим нужното, за да опазим тази наша национална памет жива. Малко тъжничко е така това знаме. Ами да, изглежда тъжно, свито около тази дръжка с тези дупки по тъканта. Някак си като че ли остава анонимно в паметта ни и затова трябва да направим нужното и вие като национална медия и ние като историци, за да можем да опазим тази светиня. За свободата си сме платили висока цена. Тя е най-скъпото, което сме спечелили като народ. Колкото по-неправилно използваме свободата си днес, толкова повече се отличаваме от тези, които проливаха кръвта си за нея. А те загиваха сами, като Левски. Загиваха като Юмрук по време на априлското въстание. Загиваха като Изполини на Шипка. Но загиваха и ужасени. Загиваха като деца от отмъстителните акции на Баши Бузука и редовната турска армия. Загинаха десетки хиляди руски войници, вярващи, че освобождават братски народ. За тази свобода загинаха войници от още много велики народи. И ето ни със собствена държава. В нашето днес, за щастие не винаги, но има знамена на свободата, проядени от молци. Нехайството към свободата кове окови. Нехайството към свободата разпилява народа. Дали ще се върнем пак в черни вид и дали пак никоя институция няма да се е погрижила за знамето на свободата. То е безценно, нали така? Абсолютно. Едва ли ще има българин, който може да оспори безценния характер на това знаме. То е истинска реликва, пред която можем само да се прекланяме.